А при нас вече любимият ни е професор Любомир Стойков, с когото ще почетем една знаменита дата за модата. Или модна дата. Аз не случайно правя така, гледай. Да. Нарочно. Тази, на която латвийският шивач Якоб Дейвис и американският индустриалец Леви Штраус, или Strauss, получават своя патент и така съвсем официално се ражда това, което всеки от нас принадлежава, и то не в един екземпляр. Да. Здравейте, професоре. Здравейте. Много е интересна историята на Штраус, така или иначе. Всъщност той прави едно малко магазинче, в което започва да продава всичко. Но се оказва... Галантерия, да. Кинкалерия. Кинкалерия. Какво се получава? Там но като че ли се оказва, че работниците имат още по-големи нужди от копчета и тиранти. И той създава, може ли да кажем, дочени панталони първо или не? Каквото и да кажем, ще бъде вярно. Вчера се разговарях с моята дългогодишна асистентка и модна анализаторка Галя Кондова и умувахме коя е най-великата дреха. Абсолютен консенсус, най-великата дреха, това са дънките. Най-великата дреха е дрехата, направена от деним. Да се върнем на въпроса. Абсолютно вярно е това, че, както каза и Стефан, че Яков впоследствие Джейкъб Дейвис, който от Рига се премества да живее в Штатите, заедно с Леви Штраус, който е пък от Бавария и също се премества да живее в Америка, си подават ръка, за да направят наистина едно от най-великите неща, един от най-великите тандеми в модата, а именно създаването на джинсовото облекло. Днеска и аз очаквах вие да го кажете в анонса за велики дати. Точно на тази дата, днеска, на 20 май, през 1873 година, е издаден първия патент за облеклото от деним. По-конкретно, той е бил за подобрение на устойчивостта на джобовите, тези нитове, които... Капсите, дето им капсите, които оказваме, които Джейкъб Дейвис... решава да патентова, но понеже не са му стигали 70 долара. 68 долара. Толкова ли са, да. Не са му стигали, той се обърнал с молба към Леви Штраус. Истината е малко по-различна. Разбира се, че не става дума за една такава сума, при положение, че панталона, който той изработва, е струва около 10 долара. Но по-важно е било, че той десетина, ако не и повече години, по-рано е поддържал много добри бизнес връзки с Леви Штраус. Снабдявал се от него с платове, различни материи. Първоначално това са били бели, дочени, брезенти, които са били за покривала на фургони и така нататък. А в последствие вече стигаме и до прочутия деним. Това е Леви Штраус, на когото човечеството е задължено, и Джейкъб Дейвис, безспорно. Още един патент има, между прочим, същата година, и това е патента за двойния оранжев шеф на задните джобове, тъй като много скоро те са забелязали, че започват да ги имитират и са искали да си патентоват. Аз заради това точно се питах, кому е нужно въобще да патентова един шеф. А знаете ли защо е формата на шева по този начин? Защо? Символ на свободата. Това е един от първите символи на свободата. Виктория, аз си го обяснявам и като крилете, това е част и от хералдиката на Съединените американски щати. Във всеки случай има много митове, свързани с джинсите и дънковото облекло. С кой да започне? Може би с думите. Защо джинси, защо дънки, защо деним? Да. Деним е общо взето френския происход, шерж деним, тъй като в френския град Ним, който е в Южна Франция, са започнали производството на тази материя. Но те не са откривателите. Самото начало тръгва от Генуа и далеч преди тези патенти, може би 2 или 3 столетия, италианските мореплаватели започват да използват този плат, който си е типичен... А какъв е цвета на този плат? Цвета е син. Още в самото начало е бил син. Да, той е бойдисван с индиго, но естествено индиго. Т.е. от изсушените листенца на този вид на това растение. Има и нещо друго свързано с тези митове. Попаднах на обстоятелство, че един неизвестен художник още през 17 век рисува серия от картини, те го даже го наричат майстора на сините джинси, рисува картини, на които изобразява
работници, обикновени семейства, облечени, домашна обстановка, облечени тъкмо в тези облекла. Тъй, че това е по отношение на денима. Джинс, казах вече, идва от Генуа, Дженуа на италиански, джен, джин, джинс и така става джинс. Винаги съм се питал, защо пък дънки? И се оказва, че това не е чисто българско изобретение, но все пак у нас основно е известно така. Дон Гари се казва едно селце близо до Мумбай в Индия, където се отглеждал този памук. Този памук, от който се е изработвил плътта. Виж ти колко е. Едната версия. Другата версия е, че когато нелегално по времето на соца тук са идвали Леви Штраус, в кашоните, в съндъците, над Леви Штраус е пишало донки. Донки, вече по-българено дънки и от тук вече е станало. Така че и трите думи са, са синоними. Виждам, че сте се подготвили и тук в момента вървят на екрана някои от иконични деними коните. Пол Нюман, Мерилин Монро, видяхме, да. Джеймс Дин също. Аз исках да те питам за друго, защото не си не стана много интересно за този шеф. Явно всяко едно нещо си има, така да кажем, предназначение, символика. Точно, точно така. А джобовете в същото време? И те са точно определен брой. За джобовете, още като дете бях чувал, че златотърсачите, понеже си пълнили джобовете да. С камъни, руда и там евентуално с надежда, където има и златни жилки, много често ги късали. И затова започна и да ги занитват. Истината най-вероятно е малко по-различна. Присъща е този Джейкъб Дейвис. Идва една жена, чийто съпруг бил доста обемен, рубенсов тип, така да го кажем. И много често си късал джобовите на панталоните. Та това накарало Дейвис да започне да слага тези нитове. Да, много интересна история. По време на Втората световна война спират да ги слагат, защото целият метал отива за производство на оръжие. Какво каза? Малкото джобче, което е тук, ето сега напипах и на тези... От пречички имаме нужда джобче. Ама и аз имам. Е, то... и аз, и при мен е така. Но това е стреч денима. За него може така, той е вече да говоря. Малкото инновация. Джобче е една от най-сладката част в историята, бижуто на историята. Първоначално дънките са с 4 джоба, без крайния ляв джоб. Общо те трябва да са 5. Но малкото джобче от самото начало се слага, за да се държи там часовника, или пък монети, или пък някакви други дребни неща. Джунджури. Аз имам, например, едно сако от деним, което пък тук горе има едно малко джобче, пак за подобни неща. Не бих използвал една друга дума, която е от сферата на противозачатъчните средства, но вероятно и за такива цели добре, може да добре, така един, че всичко да започва от работниците, нуждата, тяхната нужда. Как обаче това започва да навлиза в масовата мода? Ама това е чудесен въпрос, защото в основата на всичко или почти всичко в дизайна, в модния или пък интериорния и нататък е функционалността, практичността. Ето, говорейки за малкото джобче, да не изпуснем и обстоятелството, че още в самото начало на създаването на този тип дънки, отзад е имало едно малко коланче, което е позволяло да се регулира обема. Така че най-важното, аз съм правил 2 пъти 4 серийни документални филма за американската мода с мой телевизионен екип. Основният извод е това, което всеки американец или поне всеки втори повтаряше, че за нас американците е важно облеклото да е удобно и да е здраво. Това са двете основни ценности. Така че ако тръгнем от там, най-вероятно имала много практична така, причина да се създадат. Изключително функционална причина. И това, което е много важно, и това е репутацията на Леви Штраус от самото начало, говоря за корпоративна репутация, че той е предлагал много качествена стока на справедлива цена. А това не е за пренебрегване, тъй като тя е достъпна за бедните хора, за обикновените хора. Сега обаче те са обект наистина на така, звезден статус. Няма почти модна къща, дори от кутюр, която да не си позволява да произвежда деним, джинс или каквото наричам. Как навлиза модата на денима и на джинсите в официалната и във висшата мода? Благодаря на киното. В много голяма степен. Един от първите е Марлон Брандо, който не във филма Дивие, а няколко години по-рано на театрална сцена в спектакъла Трамвай Желание на Тенеси Уилямс, за първи път се появява в джинсово облекло.
по-късно вече Дивият, бунтовник без кауза с Джеймс Дин, Мерили Монро, видяхме в слайдшоуто, в филма Непригодните. И полека-лека, благодарение на киното и на още нещо много важно, улицата. Без кино и без улица няма истинска мода. Улицата означава субкултурата. Да се замислим, има ли субкултурно течение, като започнем от битниците, хипитата, панкарите, сила грънч и така нататък, даже до най-новите ламбър сексуални, ламбарите, така нарича ламбари, при които джинса да не е ключов компонент в облеклото. Но дизайнерите, едни от първите, това са Пьер Карден, Ив Сен Лоран, в много голяма степен на Лагерфелд, също така Долче и Габана, Армани, да не говорим за колосите в империята на денима, Ралф Лорен, Келвин Клайн и даже Томи Хилфигер, които вече налагат тази дреха. Преди години, когато и аз така правих първите си опити в теория на модата, смятах, че, виждате ли, дънките уж дават изход да бъдеш различен, но те пак вкарват хората в една униформа. Това обаче се опровергава от невероятното разнообразие на дънковото облекло. Изключително разнообразие. То не бяха варени, то не бяха прани, избелвани, черни, ластични, скъсани. Познавам лично и съм ги интервюирал в Нью-Йорк Марите и Франсуа Жирбо. Това са първите дизайнери, те са двойка, семейство, които още в 60-те години предлагат тази технология на праните или така наречени избелени stone wash, ако не се лъже термина, джинси. Любопитно е, че вискомерна Франция отказва да ги патентова, но предприемчива Италия веднага откликва и те стават факт. Най-новото от гледна точка на индустрията е вече щадящите природата технологии на производство. Вече няма толкова използване багрене, химикали, такива количества вода. Използват едни озонови камери с лазер и така нататък. Искам да кажа няколко много любопитни факта, свързани с дънковото облекло. Все още има хора, би ги нарекал така архаично мислещи, които отричат това облекло и смятат, че то, виждате ли, то става за работа, за чистене, но в никакъв случай за по-официални места. Бин Кросби е първият, който разчупва този стереотип далечната 1950-51 година, когато той, облечен изцяло в деним, се опитва да влезе в един канадски хотел и те най-напред го изхвърлят, после го разпознават, пускат го. Да, защото това било неподходящо облекло. Леви Штраус енд Ко моментално му правят брилянтен смокинг изцяло от деним. Това е първият смокинг в света. Кройка на смокинг, но плат от деним. Плат от деним, да, и той е плат върху плат. Много интересно. И дори слагат вътре нещо като сертификат, един етикет на вниманието на всички хотелиери. Този това костюм е изработен от най-качествен плат и така нататък. И тъй или иначе това става много популярно. Днеска можем да видим канадския премиер Джастин Трудо в деним. Лейди Даяна носеше много често костюми от деним. Изобщо една универсална дреха. Аз си спомням, че като ученик по времето на соца лелеях да имам дънки. И баща ми, който беше намерил от някъде бонове, това е тази междинна валута за кориком, беше взел едни, но те станаха на брат ми. Бог да го прости. Аз се ядосвах началото, надявах се, че ще мога и аз да ги нося. Беше така много смешно. После, разбира се, и аз имах дънки. Любопитно е, че по времето на соца в България общо взето дънките бяха по линия на Super Rifle, една много добра марка, която за жалост умря неотдавна, фалира. Видна флорентинска компания на 60-70 години. И благодарение на това, тук отчасти така компенсирахме тази липса. Не беше забранено носенето на дънки, но примерно в Обединеното кралство това е било много строго наказано в училище. Значи като човек, който имате колко, да два документални филма с по 4 епизода, сме сигурни, че този разговор може да продължи безкрайно. Но тук ще сложим точка на него и ще благодарим наистина от сърце. Беше ми много приятно, не оставам време да разкажа за Blue Jeans професорите. Ама пак ще се видим, професор, това не е последна среща. Така нататък.
искам да ви поздравя за това, че сте сетили, че точно на 20 май е патентована най-великата дреха на света. И виждам, че по този случай и трима ни сме. Точно сме тъй дънки, да. Присложили по един деним на тези убави балдари. Да са ни живи и здрави да сценаристите. Браво. Благодарим още веднъж. Наистина, беше полезно и за нас да разберем, че не носим просто дреха, наистина носим история. История на тежък труд, имиграция, талант, който намира своята ярка реализация. Ами Америка, какво да кажем? Само с една дума. Не случайно я нарича страната на неограничените възможности. Както и не е случайно, че стотици милиони хора по света търсят своята американска мечта. А сега да видим какво ни остава в минутите до 11 местно време.